Хайде, дай ти кинти, шо нашето. Всяка грешка ти е 5 лева. Хайде, дай ти. Играеш 4 пики. Казвай нещо, казвай пика. Всичко косо. Давай. Да, мандарети. Хайде, бе, боято. Момчета, я ми кажете една дума. Мръсна нечиста сделка с 8 букви. Афера! Афера не е с 8 букви! Ти каза секс афера. Да, лафера! Ема тя е 9 букви. А, е панай! Да, лафера! Да, лафера! Е, моли политик! 70 лева, делавера ли му викаш? Абе, старши, какво се правиш, нали те знам, че ти кихаш? Минималната работна си я свивам на фуния. С 4 реда казвам колко цела ти сурия. Синята ви лампа свети право в очите и не мога разбера, защото такива са ви главите. Квото и да сложите шапки и калпаци, си останете обичайните тапаци. Притежавам апартамент на улица, еди къде си, и в него ми гостуват само хора без адреси. Няма да споделям как я карахме до снощи. Днес качим всичките сме минали на пости. Помниш ли она, дето беше казала, че он я би могъл да спре нагоре малко след завоя. Тихме да скиваме, мато ми вика, не бе чекам ти къде живее Киро и Брика. Ао да лавера, баре да ме светнеш, у нея другите бълъци как да преметнеш. Ао да лавера, само да ми кажеш как става без да се работаш да намажеш. Ао да лавера, мигли е, че чалката им срива, некой вика, че била ни увредила. Абе да лавера, шо така стена, нали се точихме да правиме големата пара. Ао да лавера, бе аре да ме светнеш, у нея другите бълъци как да преметнеш. Ао да лавера, само да ми кажеш как става без да се напутеш да намаеш. Ао да лавера, мит ли е, че чалгата ни срива, некои викат, че била ни увредила. Да бе да лавера, шо така стана, нали се точихме да правим големата пара. Казвам да участвам с фарите на тия, дето стават богове на третата ракия. Един веднъж се справя, щял да инвестира субсидии на пара за стадо, за два пастира. Като чу това другия, направо унемя третия. И то унемя, даже гикавата. И то унемя, икономически растеш само в тази страна. Ама няма какво стане, ние сме го измислили. Напред и нагоре, бате, колко имаш сили. Е едно приятел, че така набара парата. Продай две ниви, смени си колата. У нея мишки там, бата, нека умуват. С много ум накрая нападки ще царуват. А на ме една мещица се ми се е забила. Да пея не с филхар, моята мисъл оркестър карантила. След проверката ще дойдат и колегите от НАП. Искат да участват в нашия готин рап. Обаче гледам ги нещо, почесват за кимат. После дойдоха с хеликоптери да снимат, защото Беверли Хилз било задния ми двор. И с бели линии ме чепил шабленския хор. А аз такъв оглеждан се, а долар им вика. Чекай обръка, ефтински Киро и Брика. По-общинския съвет ни го играе, некъв нарко. Зарежда седмокласно си с грайндери и царкос. Ще те срещам на Орлов мост. Продам стария си Айкос. Че продадем на Ебалайтос. Че го прекръстим Айтос. Разбрали бе, старши? Пак. Ао да лавера, бе, аре да ме светнеш. У нея другите бълъци как да преметнеш. Ао да лавера, само да ми кажеш как става без да се напутеш да намаеш. Ао да лавера, мигли е, че чалгата ни срива. Некой вика, че била ни увредила. Да бе да лавера, защо така стана, нали се точихме да правиме големата пара. Ао да лавера, бе, аре да ме светнеш. У нея другите бълъци как да преметнеш. Ао да лавера, само да ми кажеш как става без да се напутеш да намаеш. Ао да лавера, мити е, че чалгата ни срива. Некой вика, че била ни увредила. Абе да лавера, защо така стана, нали се точихме да правиме големата пара. Парите развалят човека.